към темата, свързана с въоръжения грабеж на тинкасо автомобила. Така и не разбрах откраднати ли са пари и колко. Чувала на брой. В някои публикации пише, че нападателите оставили всички чували и стръгнали без нищо. На други места пише, че сумата е много голяма. Противоречива е информацията. Това е защото няма официална информация на практика от МВР и прокуратурата. Пълно мълчание по този случай. Това, което знаем със сигурност е, че вчера край София беше открита опожарена кола. Виждате. И сега разследващите проверяват дали тя има нещо общо с грабежа, дали това не е колата на извършителите. Какво се знае до момента? Какво е състоянието на ранения? Беше тежко ранен, транспортиран и до София заради влошаване в състоянието си. Има ли някаква следа от грабителите? Антон Чавдаров, включваме сега. Добро утро, Тони. Знае ли се нещо повече за откраднатата сума или нищо? Здравейте. Сега 48 часа след грабежа се знае същото, което се знаеше и преди 48 часа. Общо взето нищо. Знаем, че е извършен грабеж, че трима са били нападателите, извършителите на грабежа, срещу двама охранители, произведен изстрел срещу един от тях. Човекът в момента е в тежко състояние в Военно-медицинска академия. Това, което им казаха за Нова оттам, е, че има опасност за живота му. За парите нищо не се знае още. Официалната информация е само, че се води разследване за грабеж на сума в особено големи размери, което би трябвало да означава, че сумата е поне 115 000 лева и би трябвало да означава, че липсва, защото наистина тръгнаха много спекулации от тази, че извършителите, след като са ранили охранителя, са се оплашили, побягнали са и са изпуснали всички турби, всички или пък не. До другия слух, който се върти, че липсващите пари наистина са между 2 и 3 милиона лева. Сами разбирате какъв голям луфт има между двете възможности. Продължаваме да очакваме наистина официална информация. Вероятно обаче и разследващите имат повод да я забавят до момента. Вероятно се уточняват много от детайлите. Вероятно се и броят пари. В крайна сметка и до това най-вероятно ще се опре в следващите часове. Все пак в рамките на днешния ден си мисля, че ще има официален брифинг, на който ще стане ясно повече за грабежа, който наистина разтърси Благоевград. Всички говорят за него в последните два дни и има защо, защото наистина подобно посегателство не се беше случвало. Това е за сега от тук. Повече ще продължим да очакваме и в рамките на днешния ден. Благодарим ти. И понеже няма официална информация, ние помолихме Иван Савов, криминалиста, да потърси по неговите си канали допълнително информация и за случая, и за начина, по който дали има нарушения при наредбата за инкасо автомобилите, понеже и това се коментира. Добро утро! Добро утро, господин Савов. Кажете какво знаете вие по този случай и чудехме се за този опожарен автомобил, понеже познавате и предишни такива случаи. Каква е вероятността да е свързан наистина и той в това си състояние опожарен може ли да даде въобще някаква информация за извършителите? Добро утро на вас и на всички зрители на Нова телевизия. За съжаление, това е пореден практически почти идентичен казус с предходните в края на годината. Последните години, може би всяка зима вече ставаме свидетели на подобни обири. Различното в тази ситуация е, че има оказана съпротива от страна на охранителите, заради което, за съжаление, един човек в момента е с опасност за живота. Какво да кажа? Всъщност, знам това, което и вие знаете. Доста се така държи информацията в тайна, не се огласява. Това до някъде е оправдано, до някъде може би наистина помага на разследването. Имайте предвид, че истинската сума пари надали ще бъде оповестена колко е, защото за съжаление охранителните фирми често пъти заобикалят правилата и превозват по-големи суми от това, което е официално обявеното и това, което е застраховано като сума. Това го знаят практически всички от бранша. А защо? Те обслужват някакви прехвърляне на суми с съмнителен происход ли? Защо да го правят? Не. Просто се използва един бус максимално. Тоест има ограничение за сумата, в която трябва да се пренася в един бус. Съответно, ако сумата е, да речем, два пъти по-голяма, трябва да се изпратят две коли, което пестят. Сами разбирате, че е допълнителен разход.
Сега да, коли пестят от трети човек. Да, коли може би пестят хора. Да, това щях да ви попитам, и хора ли пестят? Пестият от хора също, защото екипите трябва да бъдат от трима души, а те упорито продължават да бъдат от двама, въпреки това, че практически от има-няма 2017 до сега, сигурно имаме вече 7-8 случая такива на въоръжени грабежи. И като цяло всичките са в тази част на България. Перник, Благоевград, София. Моля ви да обясним, нека да обясним какво трябва да правят тези трима души изобщо. Могат ли, дори ако са двама, както в случая явно са двама, оставят колата и излизат двамата и мъкнат едновременно чувала? Така ли се пренася? Да, това е въпроса. Значи един от тримата трябва да бъде шофьор. И неговата работа е да бъде шофьор. И нищо повече. Той трябва да стои и автомобила да работи през цялото време, едва ли не с готовност да потегли във всеки един момент, ако се случи нещо. А другите двама трябва да осигуряват пренасенето. Единия да носи сумата пари, да кажем, в чувалче, а втория с оръжие да го охранява около него. А съответно, при липсата на шофьор, буса се оставя без надзор, даже може да бъде и заключен, най-вероятно го заключват като излязат, което означава само по себе си допълнително време за влизане в буса. Тоест, ако стане някаква ситуация навънка, тези хора практически дори не могат да влязат в бронирания бус и да бъдат защитени относително. Просто защото няма трети човек, разбирате ли ме? Да. И това си го говориме. Аз съм ви бил гост няколко пъти по тези теми. Винаги сме го казвали това. То може да се провери. Има си разписани алгоритми за работа. Алгоритми за работа на охранителите. Има закон за охранителната дейност, който очевидно се заобикаля. Да не говорим, че тия хора нямат подготовка. Успяхте ли да видите особености и изисквания към сградата, от където се съхраняват тия пари? Има ли някакви изисквания за сградата, за да нямаш пеша да преминаваш през дълго разстояние от трезор до инкасо? Понякога се налага. Примерно, когато се прави инкасо в мол, да речем, няма как, ако магазина е в средата на мола, да се заобиколи това нещо. Но пак казвам, когато двама души добре обучени и съответно въоръжени охраняват парите, шанса да се случи нещо е много по-малък. Когато същите тези двама души са изправени пред ситуация да изпълняват функции за трима, нещата стават по-сложни. Пак казвам, в случая един охранител си е изпълнил задълженията, най-вероятно оказал съпротива и затова е бил ранен. Пожелавам на човека да успее да се оправи и всичко да е наред с него, но това е просто пореден случай. Сега е сезона на грабежите. Виждате, магазините и веригите почват да реализират свръхпечалби. Абсолютно всички в, така да се каже, престъпния свят са наясно, че в тези бусове вече има суми, които многократно надхвърлят застрахованата сума, която мисля, че беше 800 хиляди. Да. Така, да. Идеална плячка. По отношение на автомобила, автомобилът е опожарен на, така да се каже, магистралата за бягство от София. Това е стария път за Перник. Казвам го, защото живее съвсем наблизо и знам колко крадени автомобили се прекарваха през годините по този път. Какво може да се установи от този автомобил? На първо място, кой е бил собственика? Вероятно откраднат. И оттам да се тръгне да се разплитат нещата. За съжаление, ако, така да се каже, ако е изгорял достатъчно пълно, трудно може да се намери някаква друга следа от извършителите в него. Няма да отведете. Но пак е нещо, и за мен е, да, това е 100% автомобила, с който са избягали. Нали? Няма нищо случайно, няма какво да се лъжим. Добре, благодарим ви. Преди около година имаше много голям обир. Тогава прокуратурата говореше за 7 цифра на сума, че е открадната. Пак бяха намерени само, че два така опожарени автомобила. Аз не знам да има някаква следа изобщо от тези хора тогава. Откраднали много-много пари. Благодарим на Иван Савов. Чудех се. Благодаря ви, господин Савов. От Благоевград до Мало Бучино, при положение, че си говорим толкова пъти за видеонаблюдение от всякакъв характер, да. Толкова ли е ефективно да не даде никаква информация или ще бъдем опровергани, като ги заловят по някакви следи. Защото това е много дълъг участък. Да, много голямо разстояние. Ефективно, да се окаже, че в момента преглеждат тези камери и че някъде някой ги е видял. Защото най-малкото, което е марката на колата, поне може да се види. Нали? Ама надали. Колко и изгоряла. Време е за новините.
Лили Мустакова с емисията.